Добър вечер, гледате Светът и бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е адвокат Свилена Димитрова, председател на Българската болнична асоциация. За актуалните проблеми в здравеопазването ще говорим, от изкуствен интелект до възнаграждения, как да запазим лекарите и всичките тия неща. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Пак докъде ни стигне времето. Да. Добре сте дошли и благодаря, че сте в студиото. Сега да започнем от там. Обяснете ми, вие направихте един форум тази седмица. Една от темите, които се дискутираха, беше въздействието на изкуствения интелект върху здравеопазването и върху работата на лекарите. Какво е то всъщност? Така е. Всъщност, вие сте забелязали основният акцент, с който аз открих форума. Причина за това е не само защото изкуственият интелект напоследък е тема номер едно извън войните, разбира се, а и факта, че той дава все по-голямо отражение върху нашия живот, включително и върху, вече оказва се, нашето здраве. И по-специално медицинските специалисти оценят въздействието му като възможно отрицателно за това как биха се развили въобще отношенията между лекар и пациент, поне на този етап от това, което виждаме в България. И защо пък да е отрицателно? Ами, ще започна с това, което казах и на форума. Дойде ли краят на експертизата? Защото когато пациентът или всеки един от нас, а ние всички сме пациенти, повярва, че от някакъв източник на информация той би могъл да получи отговор на свой здравен въпрос, и тази негова увереност стигне до степен, че той да вярва, че може да се лекува на база на тази информация. Самолекуването през интернет. Това може да бъде много опасно. Случаите, в които вече колеги сезират за пациенти, които ги посещават с готови диагнози и готови лекарства и само отиват, за да им бъдат изписани. Важното е, че отиват. Ами да, но няма как някой да им изпише лекарство, предписано от изкуствен интелект. Всъщност, лечението е един процес, който е доста сложен. Не случайно хората учат медицина толкова време, специализират след това още повече и най-вече в практиката се срещат с случаи, които един с един не са идентични. И то е защото всъщност само лекарят може да прецени конкретно за този пациент какво е необходимо. Няма как. Не сме достигнали до етап, в който това да бъде възложено на изкуствен интелект. Проблемът обаче при нас е друг, че завладяни от тази възможност, хората явно решавайки, че лекарите вече не са им необходими, за съжаление са загубили в много голяма част от случаите това уважение, този респект към професията, който всъщност е необходим, за да има баланс между отношенията лекар-пациент, защото те трябва да са двустранно уважаващи и този, който търси помощта и този, който я дава, трябва да знаят, че единият е там, защото има нужда, а другият, защото това му е призвание. Ако нещо се наруши в този баланс, това беше основна тема, впрочем, на форума, защото освен за изкуствен интелект, ние говорихме и за останалите прояви на агресия срещу медици в обществото, които напоследък избояха. Това пък е много тежка тема, съвсем друга тема. Това... Какво е решението тук според вас? Това с насилието? На практика това, което беше взето като решение въз основа на изказванията на всички представители на болничните асоциации, на специализираните сдружения, на съсловни организации и експерти, всички бяха единодушни, че е необходимо да има законодателни промени, които по някакъв начин да уредят, да го наречем, начина, по който функционират в момента задълженията и правата на пациентите, как се, на практика, как се случват в живота, защото след като няма друг начин за решаване на една агресия
чрез превъзпитание. Общото мнение беше, че ще отнеме доста време. Налага се законът тук да има своята санкция. Това е нормалният път, по който в нашето съвременно общество сме приели, че ще регулираме човешките отношения. Отношенията лекар-пациент също са човешки отношения. Така че това е пътят. Аз се надявам също така, че тъй като имаше форумът, беше открит от заместник министъра на здравеопазването, доцент Околински, и ние срещнахме пълно разбиране от страна на институциите по тази проблематика, че могат да се направят и кампании, които да, разбира се, да разясняват това, но истината е, че разчитам на законодателни промени. Вие сте юрист, ясно е, че не мога да ви вкарам в някакъв такъв разговор. Адвокатите, не говорите необмислени неща, обаче докъде стигна дигитализацията в този сектор и какво се случва там? Знам, че влиза в сила електронна рецепта за специфични медикаменти. Едните са антибиотици, за да не се предписват и употребяват за щяло и нещяло, защото това е проблем. Другото е лекарства, свързани с диабет. Отделно от това, то лекарствата за диабета е ясно защо се правят, както и за антибиотиците. Отделно от това тече упрек между сегашния министър, бивши министри и по-предишния министър, там за едни изменени наредби, едни формули, по които се изчислява могат ли лекарства да отиват за износ или не могат. Какво мислите по целият този проблем? Те са доста проблеми нахвърляхте. Както казахте в началото, по темата здравеопазване ние за проблеми може да говорим доста повече от времето на предаването. Понеже това е най-нашумялото в момента, да се говори за недостиг на инсулини, недостиг на други лекарства за диабет тип 2. При антибиотиците пък са тия резистентните супербактерии, които те са опасни и застрашават бъдещето на здравеопазването глобално. Категорично съм на мнение и мисля, че никой друг от нашите среди не може да е на противно мнение, че недопустимо е в 21 век пациентите в България да са в да няма хипотеза инсулин, да нямат лекарства. Това е категорично недопустимо. Оттам нататък причините за това, кой го е допуснал, какви наредби са били променени, това си има регулаторни органи, които ще го гледате, като юрист, как гледате на тая размяна на реплики между настоящи и бивши министри? Те са няколко души взеха участие в този разговор, вие знаете. Да, аз не, сега като министри, те най-вероятно имат право и в публичното пространство да си говорят, макар че за мен по-работещият вариант е да бъде оперативно, да бъде направено така, че да се случат нещата и да е в полза на пациента. Но аз искам малко да върна, защото ние смесихме нещата. От една страна е недопустимо, пак казвам, да липсват лекарства за пациенти и това трябва да бъде оправено. Каквато и да е причината, и като юрист, и като председател на Българската болнична асоциация, и като пациент, считам, че от тук нататък няма дори да търсим кой е виновен. Това е отделна тема. Важното е ние да вкараме нещата в ред. Имаше една много така сериозна дискусия също от последните дни, която касае лекарствата и която също не трябва да бъде подминавана. И тя е възможността за промяна на предписаното лекарство в фармацевтичната мрежа. Това също е обект на една много голяма публична така размяна на отворени писма, на предложения и на обвинения, която също не подкрепям, защото на всички трябва да бъде ясно, че лекарствата се изписват от лекарите. Като такива, те могат да преценят, ако едно лекарство го няма, с кое лекарство биха могли да го заменят. Защото самият лечебен процес не е просто изписване на лекарство, то е свързано с преценка на състоянието на пациента, множество данни, които са събрани за това състояние и причини, които са мотивирали лекаря да избере една или друга прескрипция. Така
че по този въпрос и въобще по маниера, в който напоследък сме започнали да си говорим през медиите, аз лично смятам, че само показваме дефицитите в здравеопазването, показваме, че реално ние не успяваме да овладеем проблемите, за съжаление, и че тези реформи, които отдавна се говорят и се чакат, все още не са започнали, напротив, избуяват нови и нови проблеми, може би, както вие започнахте въпроса, и под натиска на навлизането на електронното здравеопазване, защото конкретният отговор на въпроса, който ми зададохте в началото... Докъде сме в дигитализацията? Дигитализацията, да, тя върви с темпове, които до този момент все пак не сме имали. Хубавото е, че вече има достъп до електронно здравно досие, което ще даде изключителна възможност и на пациентите да следят своят статус, включително и от документална гледна точка, и на лечебните заведения, и на лекарите, защото когато пациентът посещава различни лечебни заведения, най-лесният, най-сигурен начин, по който ще може да се проследи неговото състояние, ще бъде именно този. Така че аз приветствам този път на дигитализация. Той е изключително важен за нас. Важен е за това и как ще се правят от тук нататък хоспитализациите. Като цяло това е тенденция, в която ние трябва да вървим смело напред. Кажете ми, според вас, липсата на пари ли е основния проблем или недостатъчно ефективното им харчене? Категорично липсата на пари е много сериозен проблем. Тоест, доказано България отделя най-малкият процент от брутния си вътрешен продукт за здравеопазване. Вече беше признато и от официални лица, че тези пари не са достатъчни за необходимостта, която имат нашите граждани от здравни услуги. Но по една или друга причина така и не се стига до по-сериозна дискусия дали трябва да се увеличи здравната вноска, дали трябва да се направят допълнителни здравни стълбове, фондове, които да осигуряват доплащания. И тази тема много неудобно се така, всеки път се отхвърля като горещ картоф и остава за следващите правителства. Това се възприема като данък. Да. Вдига се данък, Асено. Всъщност, преди една година горе-долу имаше една много интересна статистика, която показва, че за целия ни живот, разбира се, всеки от нас плаща различни здравни осигуровки, тъй като те са процент от неговото възнаграждение, но тъй като сме с солидарен модел в България, средностатистически българина за целия си живот плаща толкова здравни осигуровки, колкото струва една операция в Германия или Турция. Страни, в които понякога изтичат български пациенти, само защото се търсят някакви други възможности за лечение, а всъщност възможности за лечение в България има достатъчно. Специалисти има уникални. Възможно е, както вие казахте, някъде да има течове в системата. Никой не казва, че това не е възможно. Ако има такива, обаче, те трябва да бъдат пресечени, защото те са само един повод да не се поглежда сериозно на проблемите, ами да се казва, понеже има течове, затова ние няма да я увеличим. Но това не е така. Ние трябва да видим наистина на какви стойности и как се лекуват пациентите, а не да ги оставяме с сетни сили да се опитват да се лекуват някъде в чужбина. Любопитен ми е вашия коментар и по друг фундаментален проблем, а той е свързан с монопола на Националната здравноосигурителна каса. Според вас, добра стъпка ли би било да се създаде конкуренция, да се направят още здравноосигурителни каси? Аз, доколкото знам, нашия модел на здравеопазване е заимстван от Германия, ама там здравната каса не е една. Така е. Това е, както споменах преди малко, един от възможните сценарии. Защото ние при всички случаи и Лекарския съюз го заяви, и ние от Българска болнична асоциация, заедно с останалите болнични асоциации сме го декларирали. Ние търсим реална стойност на клиничните пътеки, която има много сериозна дупка в бюджета на касата, за да бъде постигната. И това нещо беше обсъждано още преди година и половина с политиците, че трябва в 5-годишен план ние да гоним този бюджет. Как да го гоним, при положение, че размера на, пак казвам, на отделеното за здравеопазване не се променя. Нищо не се случва. Значи тогава най-вероятно отговора ще бъде в втори стълб, трети стълб.
в крайна сметка има доста сериозни икономисти, които също имат разработки по този въпрос. Пак има икономисти, които извадиха сериозни проучвания, че недостигът в здравеопазването достига между 40 и 60% от цената на всяка пътека е недофинансиран. Тези факти остават, изричат се, днес са новина, на другия ден приключват. И аз винаги съм казвала, когато имам тази възможност и благодаря днес пак, че имам, ние като пациенти трябва първи да разберем това. Ние трябва да разберем колко всъщност ни достига за здравеопазване, къде е пробойната и сами да търсим възможното решение за това. Каквото, разбира се, ни бъде предложено и от управляващите политици, но на вашия въпрос за възможни стълбове на алтернативни на касата, категорично това е една от опциите. Преди има това, нещо, запушване на пробойните. С това мога да завърша тая дискусия. Има нещо, което се променя през годините и то е в пъти парите, които в България се харчат за лекарства. Включително такива, които са без рецепта. Нали? Тук влизат хранителни добавки и всякакви неща. Но като цяло, преди 3-4 години, мисля, че си правих проучване лично за себе си и забелязах, че примерно обема, който се харчи за лекарства в аптечната мрежа, е нараснал от 700 милиона лева до примерно 2 милиарда и 700 милиона лева за около 10 години. И това е в период между 2001 и 2012. И от тогава до сега са минали още 10 години. Вероятно сумата е станала главоломна. Значи парите, които българи нахарчи за лекарства извън системата или въпреки системата на здравеопазване или заедно с нея, заедно по-скоро. Да, са едни от най-големите на глава от населението в целия Европейски съюз. Това защо е така? По принцип, наистина се харчат сериозни суми за лекарства. От една страна, това е перото, за което има най-много доплащания. Ако гледаме тези статистики за това, за какво най-много се доплаща в здравеопазването, това е перото, за което има най-много доплащания. Разбира се, здравната каса покрива част от медикаментите, които са от най-необходимата листа и със сигурност никой не покрива хранителните добавки, които споменахте. Когато се правят изследвания... Хранителните добавки са много малко перо от тия милиарди, за които аз говоря. Те вече не са и малко перо. В интерес на истината, хранителните добавки вече са сериозна сума, но те най-вероятно хората запитани, когато се правят изследвания колко плащате за лекарства, най-вероятно хората ги включват също в сумите за лекарства, защото купувайки ги от аптека, те ги приравняват на лекарства. Като си пускаш телевизията и виждаш реклами на хранителни добавки, които се представят като панацея за черен дроб, за простатата, за това, за онова. Или непрекъснато има някакви неща. А това са хранителни добавки, не са лекарства. Така е, така е. Аз подозирам, че те също влизат в статистиката за лекарства. В този ред на мисли тази сума със сигурност е нараснала и заради това. Но причината според мен за една от причините, много вероятна за това нарастване, също е и самолечението. Защото, за съжаление, аз съм свидетел. Ние всички сме свидетел. Изкуственият интелект и интернета. Да, ами то става все по-достъпно. Ако преди си се самолекувал само въз основа на БГ Мама, сега ще се самолекуваш, вече ще имаш изкуствен интелект. Ти си толкова спокоен, че си избрал каквото ти трябва. И това е много страшно. Всъщност ние сме така едно сравнително доста болно общество. Хората не се профилактират. Отиват на лекар толкова късно, че за съжаление често са в напреднал стадий на сериозно заболяване. А си позволява да се самолекуват. А при това цялото нещо на фона на един от най-бързите достъпи до здравеопазване в Европа. Ние това трябва да сме щастливи, факт, че да живеем при такива възможности, че можем още на другия ден да се прегледаме при специалист, а на другата седмица при най-добрия специалист. Това го няма никъде. Вместо да се възползваме, ние наблюдаваме в обществото една самоувереност от хората, че могат да се лекуват сами. И
За мен това, ако преди съветвахме и казвахме, че COVID ще ни донесе страшно много онкологични заболявания, които са били непроследени през тия 3 години, сега вече сме свидетели на това нещо, но от тук нататък това, което следва, се боя, че може да бъде още по-страшно. Я ми кажете, моля ви, има ли конкуренция между частните, държавните и общинските болници по отношение финансирането на пътеките от касата? Как изглежда тоя сблъсък във вашия бранш? Няма такъв сблъсък, защото здравната каса заплаща всяка една клинична пътека на една и съща стойност на всички лечебни заведения. И аз благодаря за този въпрос, но винаги това, което казвам всъщност е, че конкуренцията не е между частни, общински, областни болници, а между това, кой предоставя по-добрата услуга. И това трябва да бъде начина, по който ние наистина гледаме на здравната система, към система, която се опитваме да функционира все по-добре и в интерес на пациента. Това трябва да ни бъде конкуренцията и тя е здравословна конкуренция. Иначе касата няма причини за диференциация. Това, което в момента поставя така малко въпросителни, ще бъде приемането на приоритетни болници. Какви са тия приоритетни болници? Точно това исках да попитам. Към финала сме на това. Да, това, което маркирам, то е в проект. В момента тече обсъждане на проектното предложение за приоритетни болници. То предвижда определени лечебни заведения да бъдат приоритетно финансирани, като мотив за това е включително и заплащане на възнаграждения в тях. Темата е доста по-обширна в края на този разговор. Да, ма какъв е критерия да избереш болница, която да финансираш приоритет? Избрани са критерии, на които да отговарят лечебни заведения, които имат определени специализирани отделения, които, да кажем, че са единствени за техният географски административен район или наистина са важни да съществуват като такива. И ако трябва нещо... Проблем с педиатрията в Враца или в Видин, или за това ли става дума? Не само за педиатрията. Става дума и за специализирани отделения, които са по съдебна медицина, психиатрични, патоклиники. Става въпрос за специални звена, които обаче според нас, така ние го дискутирахме с колегите в болничната асоциация, би трябвало по-скоро да се финансират като дейности от държавата към тези лечебни заведения, които ги извършват. И това от години не се прави, а трябва да се прави в размер така, че лечебното заведение да си покрива реалните разходи, защото наистина ние имаме нужда на определени места в страната да има тези специализирани звена. Изборът да се направи, първо да се отделят едни болници, които да ги наречем приоритетни, означавайки, че другите не са приоритетни, за мен леко поставя в конфликт още от самото начало, който е напълно ненужен. Пак казвам, ако финансираме дейности и тези дейности наистина се вършат от едно лечебно заведение, естествено, че те трябва да бъдат заплатени. Така че тук се надявам да има някакво развитие, което да балансира това, което иначе на пръв поглед може да изглежда като дискриминационно, но твърде рано е да се говори какъв ще бъде ефекта в здравеопазването от този проект. Чувал съм, че например, различните суми по финансирането на пътеките предполагат някакво изкривяване на нуждите. Нали? По логиката на това, че да кажем в кардиохирургията има повече скъпи пътеки, затова в София, да кажем, има повече кардиохирурги. Давам го образно, като пример просто. И по тази логика, съответно, пък няма такива неща на други места или в София има недостиг на нещо? По-скоро не е точно така. Може би трябва малко да обърна въпроса ви. Има пътеки, които се счита, че са по-справедливо финансирани. И има такива, т.е. цената, която здравната каса плаща за тях, отговаря в голяма степен на реалният разход. И има такива, които никой не е направил оценка колко е реалният разход и цената е дадена буквално така на колкото има, на ангро. Това е проблемът. Това може би прави, и може би оттам идва и въпроса ви, доколкото го разбирам, някои специалности по-желани отколкото други, защото са по-добре финансирани от гледна точка
точка на това финансиране, но ние в крайна сметка от Българската болнична асоциация за това от години се борим да удостоверим пред институциите, че има такъв проблем. И реално, когато, ако си спомняте и миналата година, когато се направи едно от увеличенията на цени на пътеки, беше именно несъразмерно. Някои пътеки бяха увеличени повече и процедури, други бяха увеличени с по-малко. Именно в опит да достигаме до някакъв баланс, но разбира се, ние до цялата сума, която имаме като необходимост да попълним дефицита, сме далеч. Така че 1% беше разпределен несъразмерно. Това показва и разбирането на институциите и на Лекарския съюз, че имаме проблем с устойностяването на клиничните пътеки. Понеже трябва да вървим към приключване вече, но на финала ми кажете, това с приоритетните болници свързано ли е с заплати? Защото там има голям дисбаланс. Нали? Непрекъснато, айде да не е непрекъснато, от време на време в новините изкача някоя пикантна новина, как шефа на някоя болница е взел няколко стотин хиляди лева заплати, същевременно за медицински сестри, за млади лекари, специализанти и така нататък, няма достатъчно пари. Това как може да се реши като проблем? На мен ми се иска въпроса за приоритетните болници да не е свързан с заплати, защото така както в момента е разписан националния рамков договор, ако той остане в това си действие, всички болници са задължени да дават едни нива на заплащане, които са били определени в този договор като минимално желани. И не само приоритетните болници трябва да дадат тези заплати, а всички останали. Ако на едни болници им се дадат пари, за да платят тези заплати, а на другите не им се дадат, при положение, че всички получават едни и същи пари за поклинични пътеки, не виждам много логиката. И за това преди малко казах на въпроса за приоритетните болници, че те трябва да бъдат заплатени за повечето дейности, които извършват, ако това са дейности, за които наистина държавата, а то наистина е така, им трябва да им бъде заплатено. Но да се оправдае това плащане с заплатите, при положение, че задължението за заплати е към всички, малко за мен няма... А приходът е еднакъв. Една и съща клинична пътека, представете си специалистите в една болница, която бъде определена за приоритетна, и една болница, която не отговаря на критериите, но изпълнява същите пътеки в идентично отделение. Едните ще получат финансиране за заплатите на своите специалисти, а другите не. Каква е? Аз тук не съм убедена, но те първо ще гледаме мотивите, ще пуснем официално становище от Българската болнична асоциация към Здравна комисия и се надявам това да има разрешение. Що се отнася до диспропорциите, те бяха вече така уредени с прилагането и на някаква максимална ножица. За мен лично, ако има някакви фарпантни случаи, те могат да бъдат разгледани персонално. Не може да се укрупнява, не може да казваме общо за всички, че това е проблем. А не е справедливо факт, че някои работят по-добре от други. Да, така е. И за това аз пак казвам, основното, което трябва да ни води е качеството на здравеопазването. От нас като пациенти това е, което ни интересува. И там, където го виждаме, то заслужава адмирации. Това е към което трябва да се стремим. Всички останали порочни практики, има регулаторни органи. Нека да се самосезират. Това може би са просто прецеденти. Да, но нека за да може да не се злоупотребява след това. Аз това казвам, нека се решат, за да може здравеопазването да се изчисти от това и да минем наистина на нивото, в което трябва да се развиваме. Стълбове ли ще са, вноски ли ще са, но наистина... И ние като пациенти да си дадем сметка, че носим отговорност, че трябва да се следим и че нашето здраве е наша отговорност. Искам да завърша с това, защото ако ние не го разбираме, ако не се профилактираме, ако не следим здравето на нас и нашите родители, на нашите деца, няма кой да обвиним след това. Благодаря ви много за този разговор. Пазете се, бъдете здрава, желая успех. Благодаря. Адвокат Филена Димитрова е това, председател на Българската болнична асоциация, гост в студиото на Светът е бизнес. Дано да сме ви били интересни. Това беше всичко от мен за тази вечер. А вие останете с програмата на Bloomberg TV България.